Слава благодарим и тути, Асистеру, благодарим и ти за Твоето обещание, че където двама и трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш със Своя Дух между нас и Ти си между нас. Сега събрани сме в Твоето име. Молим и Ти да ни помилваш, да ни простиш, да ни благословиш. Господи, да отвориш ума ни, да разбираме писанията, защото много човеци в този свят четат писанията, но нищо не разбират. Молиме Те, отвори ни ума, да разбираме волята Ти. Господи, нека живата вода, която Ти даде на този свят, да пием от нея и да станем извори на жива вода. Помилвай ни, благослови ни, Господи, да не се отклониме нито налево, нито надясно. Господи, смили се и над нашия народ. Помилвай България, Господи, тия наводнения, това е наказание, разбираме. Но молиме Те, спомни си за мъчениците на България, които са загинали заради вярата ни. Господи, смили се над нашата страна и не допускай природни бедствия, които да погубят човешки животи. Смили се за нас. Бъди с нас сега, души, святи и ръководи ни. Пази ни, помагай ни, изпълвай ни с силата си, с присъствието си. Изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни. Молиме Те и изцерявай ни в името на Господ Исус Христос. Благодариме Ти, Господи, че се познаваме, че Ти ни привлекал към себе си. Благодариме Ти, Отче Святи, и правени за Твоя Син. Благодариме Ти, че Ти, Творецът и Господарът на Вселената, знаеме, че ни обичаш, защото Сина си даде заради нас, за да ни спасиш душите. Помогни ни да не се отклоним за паница леща, да не продадем първородството си, да не погубим душите си, но да наследим вечен живот, заедно с Твоя Син да бъдем през вечността. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, молиме Те да опазиш всички Твои люди, да опазиш пастири, свещеници, владици, които искрено Ти служат, опази ги от всяко зло, да опазиш нашите сънародници, които са по целия свят, пази ги и помагай им, които са отишли атеисти да се върнат разколебани или поне разколебани или обърнали се и станали християни, намерили истината там, в тия страни. Където, доколкото разбрах и с нощите от Георги, във всички европейски страни се изучава вероучение с изключение на България. Ние Те молиме, Господи, нашите управници да ги докоснеш, да ги вразумиш, да разберат, че е необходимо вероучение за децата на България. Да не ходят тия деца, не мили и не драги, атакувани, съсипани от нечестиви духове, от окултни, лъжливи учения, от лъжепророци, лъжеучители. Молиме Те, опази България. Господи, помилвай и спаси нашите родини, нашите домове. Господи, опази домовете ни от антихристи, от лъжехристи, от терористи, от престъпници. Господи, опази домовете ни, опази църквите ни. Благослови ни, бъди с нас тази вечер и ръководи ни, Душе Святи. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Yeah.
спасишься от буря, да. Дай истина Бога на моря, предстоящие дни, пресвятые дни. Нямам друга, де надежда.
Симона Киринеец, който идеше от Нива, и сложиха върху му кръста, за да го носи след Исуса. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха и ридаеха за него. А Исус, като се обърна към тях, рече: „Дъщери Йерусалимски, не плачете за мене, а плачете за себе си и за чедата си. Понеже ето наближават дни, когато ще се каже: „Блазе на неплодни и на отроми неродили и на гърди некърмили“. Тогава ще почнат да казват на планините: „Паднете върху ни, и на хълмовете затрупайте ни“. Защото ако това правят с зеленото дърво, какво ще бъде с сухото? Водеха и двама злодейци, за да бъдат погубени с него. И когато отидоха на мястото, наречено Лобно, там разпнаха него и злодейците, единият от дясно, а другият от ляво. А Исус говореше: „Отче, прости им, понеже не знаят, що правят“. И като деляха дрехите му, хвърлиха жребия, а народът стоеше и гледаше. Подгабриха се заедно с народа и началниците, казвай: „Други спаси, нека спаси и себе си, ако Той е Христос, избраният кът Божий“. Също и войниците се подиграваха с него,
като се приближаваха и му поднесоха отец. И казваха, ако си ти юдейският цар, спаси се сам. И над него имаше надпис, написан на гръцки, латински и еврейски, този е царът юдейски. Един от увисналите на кръста злодейци го хулеше и казваше, ако си ти Христос, спаси себе си и нас. А другият, като заговори, мъмреше, тогава и казваше, той от Бога ли се не боиш ти, когато и сам си осъден на същото? А ние сме осъдени справедливо, защото получаваме заслуженото според делата си. Но той нищо лошо не е сторил. И казваше на Исус, спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството си. И отговори му Исус, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. До тук. А може да се не. Когато го поведоха, за да бъде разпнат, те, които са ходили в Йерусалим, знаят, има там една улица, Виля Делароса. Виа Делароса, това е алеята или улицата на скръпта. Там Исус е падал няколко пъти и не е могъл вече да носи кръста, защото той е бил пребит от бойни, я знаем, нали, за Пилат каза да го накажат. Вързаха го и филма сте гледали и вече не можеше, падаше под кръста и тогава войниците хванаха Симон Киринейца, той е африканец от Африка, но по-натам в Библията говори, че Симон Киринейца е баща на Александър и Рупа, това означава, че това семейство са били християни, той бил християни, то не е случайно да стане, нали, и така Господ е допуснал той да носи кръста му. След него вървеше множество народ и жени и плачеха и ридаеха за него. Няколко дни преди разпъването му на светница, на входа Господен в Йерусалим, народа ликуваше, благословен идещия в име Господне, а сега народа плаче. Исус се обърна към народа и им каза, жени Иерусалимски, не плачете за мен, а за себе си. Той знаеше какво ще да стане с Иерусалим. Иерусалим ще да бъде унищожен, ще да бъде без деца, жени, нали, всичко това ще да се изпълни. Ако това правят с зеленото дърво, какво ще стане с сухото? Кое е това сухо дърво? Сухото дърво е Иерусалим. Народа на Иерусалим, който не пожела да се покая. Иерусалим е Иерусалим. Колко пъти искаш да събера чадата ти, както кокошка събира пиленцата ти, но вие не рачихте, не пожелахте. Когато дойдоха и му казаха, че Пилат е смесил кръвта на галилейци с жертвите им, той отговори, мислите ли, че те бяха най-грешните? Не казвам ви, но ако не се покаяте, като тя ще загинете. Мислите ли, че Силоамската кула в Йерусалим, когато падна и уби 18 души, бяха най-грешни? Не, но ако не се покаяте, като тя ще загинете. Това пророчество на Господ Исус Христос се изпълни в 70-та година след неговото раждане. Йерусалим беше превзет и унищожен и са загинали около, според Йосиф Лани, 1 милион и 100 хиляди души. Това са хората, които не пожелаха да се покаят. Които се покаяха, историята, нали, Йосиф Лани пише, че християните са избягали и са послушали съвета на Господ Исус Христос, когато видите Йерусалим заграден с войски, бягайте в планините, и ако некои е на полето, да не влиза в Йерусалим, ако некои е в Йерусалим, да излезе от Йерусалим
И сега някой казва, как ще излезе като Йерусалим е заграден с войски. Но историята е такава, че той е бил заграден един път с войски и идва, Бог е знал какво ще стане, нали? Идва съобщение, че възстава Сирия и тия войски заминават на север. И това е момента, когато християните трябва да излезнат от Йерусалим и уния, които са чули и са повярвали, са излезнали. Нали? И има такива данни исторически, че са минали реката Йордан и са отишли и в днешна Йордания. А после и самите апостоли са заминали за град Пела, който също е в другата страна на Йордания. А които са останали, се е случило това, което той казва. Нали? И по-натам водеха с него двама злодейци, които разпънаха един и отляво, други отдясно. Това време, когато ги разпъваха, Исус се обърна към Бог Отец и каза, Отче, прости им, понеже не знаят, те не знаят какво правят. Тие, които убиват въобще човеци, не знаят какво правят. Не знаят, защото кръвта на убития вика към Бога и непременно ще дойде проклятие върху убийца и върху цялото му потомство. Това те не знаят какво правят. И така се е случило и с тия убийци, които го предадоха, които го убиха. И така народът гледаше отстрани. Войниците и началниците му се гавреха. Казваха, други спаси, нека спаси и себе си, ако този е Христос, избраникът Божи. Също се приближиха войниците и се подиграваха и му поднасяха оцет, но той знае, че не вкуси от оцета. Счита се, че оцетът намалява болката. То не е само оцет, то е имало специално приготвено питие от алоя, от смирна, от оцет. И когато той е пил от това питие, мъченика, нещо като обезболяващо, нали, но Исус отказа да пие. Понесе цялата болка. Над него имаше надпис на гръцки, латински и еврейски. Този е царът юдейски. Те отидаха фарисеите и казаха да махне надписа Пилат и да напише той, който е се представил или самозваният цар юдейски, но Пилат им отговори каквото писах. И тук двамата разбойници, които представляват двете половини на човечеството. Разумния злодеец и неразумния глупавия злодеец. Единият неразумния глупавия го хулеше и казваше, ако си ти Христос, спаси себе си и нас. Ако си. Това не е вяра. Ако си, много често и някои християни казват, ако си син Божий, изцелиме. Няма да стане. Син е Божий, изцелиме. Ако си син Божий. Когато човек не вярва, може да каже, Господи, ако си син Божий, дай ми бели нещо, привлечи ме към себе си да повярвам, да, но ако си син Божий, това какво направи Исус? Отговори ли му? Син Божий съм. Не му отговори. Защо? Защото не вярва. И затова и ние трябва да внимаваме, когато благовестваме и когато някой започне да кури Исус, да млъкме и да си заминаваме и да не се разправяме с него. Защото много хора се препират, карат се и само си губят мира. И не само това, но хвърлят бисерите на свинете
хвърлят святите неща на кучета и после имат проблеми и те се озлобяват и може и да ги разкъсат. И затова той изобщо не му обърна внимание. Други обаче, като заговори, мъмреше тогава и казваше: та и от Бога ли не се боиш ти, когато и сам си осъден на също? Ами не се бои от Бога. Нали, това е едната част от човечеството. Една част от човечеството не се бои от Бога. Не го интересува Бог, не го интересува провидение, не го интересува, нали, наказания, предупреждения, и ние виждаме сега и всеки ден и сега. Нали, ги слушам, ще направим това, ще напълним шосетата с катери, с полиция, с не знам какви военни вече по шосетата, да намалят смъртните случаи, и нищо не става. Нали, миналата седмица за 3 дни 15 души са загинали. И на следващия ден още 2, още 3, и всеки ден по 2-3. Това е защото този народ няма страх от Бога. Не иска да се покая. Не иска да се покая. Ние ще направим това, нищо няма да направите. Но, за съжаление, нашите управници не го разбират това нещо. Какво трябва да стане? Нали? Аз всеки път го говоря. Молихме се: Господи, спри катастрофите по пътища. Няма да ги спра, защото кръвта на избитите вика за отмъщение. И сега ние мислиме, че кръвта на избитите само свещеници, християни и така, но не е така. Даде ми се сън, че се намирам на Саранския баир и точно там едни мъже с гръб, към има един паметник, с гръб, и тогава чувам глас от небето в съня: нема да спра катастрофите. Ако тия човеци не се покажат, всички ще загинат по пътя. Те са убили тук, са пролели човешка кръв. И аз прех там, отидах на паметника и чета: еди кой си земеделец от Саранци или беше от Усойца, не помня, убит на това място 23-та година. Другия комунист, убит и той тогава. И кръвта на тия двамата вика за отмъщение. И аз там съм видял точно на този завой, на този Саранския баир, има отгоре, като се слиза, така върви така, и завоя много е чак така. Точно на този завой съм виждал, един трактор се беше върнал, един камион се върнал, една кола беше катастрофирала. Ние с Томи Караколев две гуми спукахме там с неговата кола. Точно там на завоя две гуми. И сме ходили до Камарци и на джанти, защото слезнахме в Саранци, търсихме там нещо да ни помогне някой, да вземе гуми назаем, ще му ги върнем. Там има и църква в Саранци. Намерихме църквата, те са роми, няма и гуми, няма и коли. И се върнахме до Камарци по джанти. Няма да спрат. Какво трябва да се направи? Господ даде шанс на хора, на тия синове и дъщери и внуци на убийци. Да се отречат от делата на родителите, да приемат мирния договор и Господ покрива кръвта на убийци. И те няма да загинат, но няма кой да чуе. Не искат да чуят. Господ не се церемони. То е писано, нали, в числа там, 35-та глава ли беше. Не мърсете земята проливане на човешка кръв, защото кръвта не може по никой начин да бъде очистена от земята, освен с кръвта на убиеца или на неговото потомство. Това е истина. И затова този нещастник, злодей, не знаеше какво говори. Други обаче заговори и мъмреше тогава и казваше: ти от Бога ли не се боиш? Ами не се бои, когато и сам си осъден на също. А си осъден на също. И вижте какво е неговото поведение.
А ние сме осъдени справедливо. А ние християните винаги сме несправедливо. Осъдени несправедливо, ограбени несправедливо, осъдени несправедливи. Несправедливи заплати и несправедливи. Аз и знам, като работех, нали? Като им казвам, дай да видим колко време. Днеска сме работи. Ограбиха ни, не знам какво, вземаха ни премиите. И аз знам, че какво сме работили. Тук брат Христо и той там некъде работеше. Къде беше брат Христо? София Север. Милиец. Сутрин отиваме в 8 часа на работа. Но не отиваме на работа, всички отиваме в кафенето. И шефове, и началници, и всичко, всеки си поръча кафето, пиеме кафето, мутаеме се, докато се облечеме, то стане 8 и половина, докато се накарим да работиме, поработиме малко, и стане 10 часа, и моите колеги, бай Пешо, айде да те водим на кафето, да те почерпа едно кафе. И аз тръгвам с него, отиваме на кафето, пиеме от 10 до 11 кафе, ходиме, поработим още един час, айде от 12 часа трябва да ходим на обед. И така работихме. Така не е обаче в ония, които са на норма. Там е страшна работа. Там се работи, хората едва ми издържат. Аз съм работил 16 години там на контейнера. Нема такива кафета. Нема кафета. Един от нашите колеги тук от Кезуто отиде в Германия на времето, когато Джефер е Симен. И някаква специализация там и работят, не знам какви машини нещо работеха. И вика, съм се подпрел така на машината и тоя германица вика, какво, проблем ли има? Не, не, няма проблем. И що не работиш като няма проблем? Значи само се е подправил малко. Вика, тия германци нямат такова. И вадат им души. 10 часа, вика малко да починам. 10 часа има почивка. Водим го се там. 15 минути почивка. Не може, трябва да се работи. И ние се мънкаме. И да кажем справедливо. Справедливо сме си загубили премиите. Справедливо. А вижте го този човек, справедливо сме наказали за нашите злодейства. И това иска Господ, когато сме болни, когато искаме да бъдем изцелени, не, справедливо Господи се намирам на това дередже, защото хитрувах, защото откаднах, защото изневерих на жена си, защото изневерих на мъжа си и затова справедливо съм наказан. И като каже справедливо си наказан и Господ е помилва. А ние сме осъдени справедливо, защото получаваме заслуженото според делата си. И тук скоро се разправихме там на сестра, ама не, нали, защо така страдам, защо това, викам сестро. Така пише Библията. Всички съдби Господни са справедливи, са истински, и без изключение справедлив. Няма изключение. Ама защо той е страдал? Има причина. Ето, той е страдал на кръст. И така той разбойник е другата част от човечеството. Разумното човечество. Което казва, Господи, справедливо съм наказан. Получавам това, което заслужавах. Даже и повече заслужавам, но ми прости, помилвай. Помилвай ме. Това иска Господ. Прости ми, помилвай. Нали, аз съм свидетел сега, нали, на хора, които Господ ги изцели от рак. Тия хора изплакаха пред Бога и казаха, грешник съм, съгрешил съм, изневерил съм на жена си, изневерил съм на мъжа си. И Господ ги изцели, те са живи от рак. Другите, не съм се грешила, нема. Леле, болна от рак на дебелото че. Съгрешила ли си пред мъжа ти? Да, съгрешила съм. Важно да се молим, помолих ми се, тя е жива и здрава. Отиваме при една
евангелистка, съгрешила ли си пред мъжа си? Не. Не съм съгрешила, аз съм от 4 поколения евангелистка. Викам, това Бог не го е интересувал колко поколения си евангелистка. Кажи ми сега, викам тук пред тия двама свидетели, колко аборта имаш? Един. Отидохме си, молихме се, отидохме си и като съм си отишъл, там остана една сестра и така. Еми, сраме беше пред брат Петър и казах, един, ама аз имам 4. И умра. Какво щеше да стане, ако беше казал 4? Мен какво ме интересува? Казваш истината, справедливо сме наказали и щеше да бъде изцелена. Отиди си. Не може, трябва да се говори истината, не може да се хитрува пред Бога. Защото когато кажеме не сме се грешили, правиме го лъжец. Така казва апостол Йоан. Който каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. Защото Бог казва, всички съгрешиха. Нали, в Народното събрание на времето, Сендо, ти обвиняват, те они обвиняват, обвиняват едни други, карат се, той застане и каза. Господа, всички съгрешихме и сме недостойни и цитира, нали, Божието слово, да бъде продан. Всички до един сме съгрешили. Обаче, за да го каже, че всички до един сме съгрешили, той трябва да вярва. Един невярващ няма да го каже. Аз не съм виновен. Виновен е оди кой. Еди кой си. Уния са виновни. Всички сме съгрешили пред Бога. И тогава какво стана? Понатам обърна се към Исус. Спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството си? Едно изречение, но с голямо съдържание. Спомни си за мене, кога дойде царството. Вярва, че Исус ще дойде и ще има второ възкресение. Ще има възкресение. Кога дойдеш в царството си? Признава, че е Господ. Нарича го Господ. Исус Христос е Господ. И Той ще бъде цар на Вселена. И какво му отговори Господ? Исус, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. И сега братята, адвентисти, са си направили библии, в които са записали, истина ти казвам, днес, запетая, ще бъдеш някога в рая. Ще бъдеш някога. И казват, не може днес той да бъде в рая. И се препират и доказват, защото днес Исус е трябвал да отиде в ада, а той няма как, нали, този разумния разбойник да отишъл в рая. А те, умралите, спът. И викам, умралите спът, а Исус пили. Нали, умрелите спът. Според тех умрелите, умрели човек спи, край. Питай от твоята снахата. Ама попитай Исус, като умря, спали. Заспали Исус и спеше ли, когато Исус беше умрел. Когато апостол Петър пише, отиде в ада, тъмницата, да проповядва на ония, които беха непокорни по времето на Ной. Кои са тия непокорни по времето? Които ги издави потопа. Е, как Исус като спи и те като спът, как ще чуят проповед там? Нали спът? Ти нищо не разбираш. Е, това е отговор. Ти нищо не разбираш. Викам, отговорете ми, как става? После ги питам. Умря Лазар и го занесоха в лоното на Аврама. Какво занесоха там? Ма вика, това е една приказка, бе. Това е една прица, Исус е разказал на евреите, защото те верят зад гробния живот. Нема зад гробния живот. А Исус каза Лазар. Щом говори Лазар, значи има такъв човек, Лазар. Той е записан на небето. И какво се мъчеше, викам там? Ами, това е приказка. Той е разказал да ги оплаши евреите, да се стреснат, за да се покаят.
Дали така? Дали за това? И отговорът беше: още днес ще бъдеш с мен в рая. Още днес ще бъдеш с мен в рая. И сега, когато говорим, че е необходимо кръщение, водно кръщение, аз срещам хора, които казват: приятел, ами разбойника на кръста нямаше водно кръщение. Нали? А Исус му каза: днес ще бъдеш с мен в рая. Нямаше, вика, водно кръщение. И какво да отговорим на такива хора? Може да е верно, ама може да не е верно. Може па да е имал водно кръщение. Да е бил кръстен от Йоан Кръстител. Тук не пише дали има, дали не. Не пише няма. Но и да е нямал. Исус му каза: още днес ще бъдеш с мен в рай. И докато на тебе, скъпа сестра и скъпи братко, Исус не ти е казал, че днес ще бъдеш с него в рая, имаш нужда от водно кръщение, имаш нужда от покаяние, имаш нужда от промяна. От промяна. Това е, което Господ иска, да се променим. Този злодей, наречен тук, признава, че Исус е цар. Пилат беше написал този юдейския цар, нали, на три езика. Но той не беше го написал като доказателство, че той е цар, а беше го написал да се подиграе с Исус. Нали, Пилат се подиграе, юдейския цар. Докато този човек, нали, изповяда и признава и вярва, че Исус е цар. И неговото царство е небесното царство, където той ще момента царува и ония, които са негови, ще бъдат заедно с него през вечността. И още нещо, да си спомни за него. Да си спомни за него, че са били заедно на кръста. И той вярва, че макар и цар, макар да управлява цялата вселена, Исус познава всеки човек и може да се спомни за мене, за теб, за един кой. Спомни си, Господи, когато за първ път отидох на църква, когато за първ поленчих се моли, Исус го помни, той знае. Той е везде същ, везде същ. И затова ние трябва да използваме тия думи на този човек и да се молиме с тия думи, когато сме в отеснение, когато имаме проблеми. Господи, спомни си за мене, когато дойдеш в царството си, помилвай ме, когато може да сме на смъртен удар. Спомни си за мене, вярвам, изповядвам. Нали, казах ви за този случай в дружба. Нали, този човек, отидахме да го посъдим, той умира. Вярваш ли в Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярвам? Искам. Искам да повярвам. Искам да повярвам, ето един мирен договор. Дай да направим едно отричане, да се помолим за тебе. Помолихме се. Господи, помогни му да повярва, да разбере, че ти си Божия син, че ти си умрал за него. Оставихме му мирния договор и си отидахме. След няколко дни, 3-4 дни, се обажда жена му, брат Петър, моя съпруг, почина, но спокойна. Но знаете ли какво стана? След като вие се помолихте, той започва да чете мирния договор, точка по точка. И започва да плаче. Плаче и накрая се усмихна и започна, нали, мъжът ми атеист, той не съм го чувал да вика алилуя никога през живота. И започна да повтаря: алилуя, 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 и така ли така. Ето го. Не вярва, отиваме при него два дена и отива в небето. Ние цял живот ходиме на църква и не знаеме да ни пази Господ, нали,
виждаме какво става по пътищата, да не ни се случи нещо, да не сме в изправност и Господ да каже, не те познавам. Но аз се надявам, че щом търсим и Бога, това няма как да стане. Сега искам да ви помоля да се молим за Иван Каради и една жена Пенка от Гърция за покаяние, която той чисти, че тя не върши смъртни грехове, но целият дом е нападнат, има проблеми, тя не се е женила, нали, много порядъчен човек е, но има много големо отеснение. Пенка, ще се молим и за нея. Друга жена се обади от Ямбол, Елена Янева, която има рак на бъбречната жлеза 6 см и при това и тримата и синове са психично болни. Ние говорихме за тия психично болни хора, децата в България, говориме, но никой не иска да чуе. Брат Патриков сигурно помни Бакалов, професор Бакалов, нали помни? И аз му казвам, професоре, абе, ти си тук заместник, какво беше? Заместник ректор на университета. Абе, в това министерство говорете, бе, той е Хари Потър, го изсвърлете, бе, тие магиозни, абе, децата на България се попъкнат, бе. Ах, брат Петре, във всеки етнос има, вика, приказки за магиозни. Ама във всеки етнос има приказки за магиосници, но магиосниците там са отрицателни герои. Хари Потър се рекламира пред децата като положителен герой. Положителен герой. Е, да, нема това е причината. Но това е причината, те правят истински магии. Децата се учат да правят истински магии, бесовете ги натоварват. И почват да пищат по. Нали, съжалявам, че го казвам, Бог да го прости, нали, професор Бакалов, обаче говоря му, вижте на какво държе е българската просвета, заместник ректор. И аз го питам, а ти викам, верваш ли в банка? Верваш ли в банка? И той вика, виж какво, ходих при банка и тя ме каза, че стана ректор, обаче ме излъгави. Не можах да стане. А викам, ти си заместник ректор и се отива при тая врачка. Ма как можеш да ходиш при тая врачка, бе? Тя е магиосница врачка, бе. Вие разбирате ли на какво държе е българската просвета? Професори, врачки. Айде да не говорим па другия професор, дето има връзки с извънземните. И той е професор, ми каза, говорих с извънземните, казаха, че тая пролът ще дойде от България. Говорил е с извънземните. И той е професор, нали? Лъчезар Филипов. Да. Те го изхвърлиха. Разбирате ли къде сме, българите? И сега с нощи ми идва един приятел от Финландия на гости и му говоря за това, за... Питам го, има ли в Финландия вероучение? Той се усмихне. Във всички страни на Европа има вероучение, изключение на България. Финландия, Норвегия, че навсекъде има вероучение, изключение на България. Задължително. Хората учат вероучение. Нали, аз съм чувал за Франция, че те са най-атеистична страна и като ходи ги питах. И когато детето постива на училище, го питат. Вие в протестантско вероучение ли искате да учи детето ви или католичите? Този клас е с протестантско вероучение, този е с католичите. И детето, село, родителите казват къде да отидат. Отидахме в Югославия, нали, сестра повече ми каза. При една жена да се молим, защото децата ѝ закъсняха и да е къде. Какво става? Що закъснеха? Еми имахме част по вероучение. Ма имате ли? Имам. И я да ви да учебниците. Учебник по вероучение. Ето тук в Босилия. Хората учат вероучение.
българите. Само ние сме най-големите атеисти. Не може, няма да стане така. Ще ги научим съветници, психиатри, психолози. Каква стая имаше там? Логопеди, специални образователни потребности го казват. Общо това, дето не са добре. Вече тех някои за тия стаи там, дето ги съветват, това се вика като астролозите. Това дете има такъв темперамент, онова дете имало друг темперамент. Но този темперамент и на единия, и на другия означава и това дете с този темперамент, и онова дете с този темперамент да почита баща си и майка си и да се покоря на учители. Темперамента какво значение има? Но той е по-буйен. И когато е по-буйен? Какво е било, когато ние бехме учители, имаше буйни деца. Като ми завърти по един-два шамара учителя и той си седне на стола и стана много кротък. Ама много кротък. А сега не може да го удари, защото как така ще го дадат под съд. Да се помолим и за Александър, болен от рак. Бог да го привлече към себе си и да повярва от цяло сърце. Дай Боже да го привлече Господ, да му дей сън, видение, откровение, да разбере, че няма да му помогне медицина. Няма. Ето сега, аз тук имам, бех започнал да го пиша нещо за... Доктор Унгер, вие вярвате ли в чудотворните изцеления? Несъмнено. При няколко мои пациенти се случи спонтанно оздравяване. Особено ясно си спомням една пациентка, на която ракът беше поразил женските органи. Тя дойде от друг град. Необяснимо е внезапното изчезване на раковите клетки и спонтанното изцеление на тази жена. Не може да обясниме докторите. Няма как да ги обясниме. И тогава професор ни каза: иди на църква и благодари на Бога. За нас това е божествено изцеление. Професор, за нас това е божествено изцеление. И ние по-натам почва да философства. Професора ни казва: ние трябва да открием какво се случва, когато един човек гарва, какви системи заработват, да мобилизират организъма, той да се справи с рака. Абе, професоре, ти си видел рака, че е изчезнал за един миг. Какви механизми? А е много близо до истината, защото е пратил жената да благодаря на Бога. Иска да научи Божиите механизми. Иска Божиите механизми. Какви механизми създаде изпълни? Механизмите се казват силата и действието на Святия Дух. Това е механизма, който изцелява раково болни. Признава, че е свидетел. Ние днес като си говорихме за некои лекари, който интересно е, че когато аз бех там в покърната болница, много хубаво впечатление направя на този лекар. Като го гледам, как се грижи за това, за пациентите, как тича, какво работи. И сега да направя някакво интервю с него и той каза, че е верно. Разбирате ли къде е разно? Той е лекар и вярно. И той признава, че има божествени цари, че е свидетел на такива цари. А сигурно има и други лекари, които са свидетели, но те търсят начин да си го обяснат, като доктор Мушмо, разболе се от рак. Костадин Бранков, лекуван от доктор Мушмо, Бог го изцери от рак на белия дроб. Целият му бел дроб беше като в най-лорови турбички. И той се задушаваше и не можеше да диша. Той ми е разказал. И се задушавам и потъвам и загубих съзнание. И казва, сутринта се събуждам,
бих ми по дялото и поемам дълбоко въздух. Аз мога да дишам. Изключих ми към. Излизам в коридора и дежурния лекар. Къде бе, къде ти ще паднеш и умреш, бе? Ти не имаш бял дроб. Имам бял дроб. Лягай там, ще ти направим снимки. И лягам, вика, те носят разни железа там тия. И викам, аме хора, аз ще дойда до... там до... как? Това... до рентгена. Аз ще дойда до рентгена, бе. Защо ги влачи тия железа тук? Можеш? Мога. Ела с нас. Отпред, отляво, отдясно, отзад снимки. Четири снимки. Наредиха ги. Оттам са другите снимки с раковите образи. Събраха се, вика, раковата болница, лекари, доктори. Гледат там, гледат тук, гледат и се чудат. Чудат се доктори и професори. По едно време един лекар каза. А вижте какво, според мен това са снимки на два пациента. Това не може да бъде един пациент. Я да видим сега какво пише тук на снимките. Константин Бранков, а тук Костадин Бранков. А тая сестрата един път го е писала Костадин, а другия... Ето, аз ви казах, че това са двама. Той и аз им казвам, бе, хора, аз съм същия, бе. Аз съм с тия и с тия. И го викат в Държавна сигурност и му казват, абе ти какво си говорил, че си царен ми квадрат? Ти знаеш ли, че може да вземе снимките и да ти изложи, вика, пред цяла България по телевизията? А, вика, ако можете да го направите това, ама да ми ги дадете снимките и аз да ги показвам на народа. Защото аз ги исках тия снимки. Професоре, моля ти се, дай ми тия снимки, едните и другите, аз да ги покажа църквата. Не може. Защо? Ще ги показваме на студентите. Да може студентите да повярват, че стават и чудеса. Ама дали са ги показали на студентите и самия. И този професор се разболява от рак. Той ще е професор. От рак. И отиват двама братя при него и му казват, искате ли да се молиме за вашето изцеление? Във вашата клиника има и царен един виш пастир от рак. Има и царени хора от рак. Искате ли да дойдем едни хора тук да се молят за вас? И той им казва, не искам, защото аз не вярвам, че Бог може да ми изцени. Аз вярвам във вътрешната мобилизация на организъм. И аз вярвам, чрез моята вътрешна мобилизация аз ще бъде изцелен. И дойдеха тия младежи, викат брат Петре, професора казва, че се надява на вътрешната мобилизация. На вътрешната мобилизация и след няколко дни професор Мушмов си замина. Директор на раковата болница. Вижда с очите си изцелен от рак и не вярва. Е това е когато човек е от другата страна. Вече е повярвал. Сега е видял. Сега вече го е видял и е разбрал вътрешната мобилизация ли и цели Бранков. Бранков е заспал и е умрял. Каква е вътрешна мобилизация? Бог го е целил. Аз си спомням, че го видех в тролея. А не в тролея, а в 280. Ама беше жълт като лимон. И викам, Бранков, какво стана ме излезнал го? Чакай, чакай, вика, че Господ ме изцелил от рак. И целия рейс. Обръщат се към него. Беше жълт като лимон. Той човек живе още 20 години. Беше възрастен, строителен инженер, работеше в Кремиковци, Барнасен на работещи, проповядваше в Самоков, Костадин Бранков. И сега професорите, чета ги там, това беше Лъчезар Аврамов. Нема такъв случай, който повече от една-две години да има, как се казва това, ремисия. Нали, поправи се, има ремисия. Нема такъв случай. Нема, има един случай за... Това беше там.
Джуди Перкинс, но то е изключение. Един случай в Америка е имало един, аз знам, че не мога да е един, защото ако сте гледали тия Джон, който беше там един евангелизатор, неговата жена е черена от рак. И той свидетелство и каже, тия хора, ето документи, тия хора са изцелени от рак. Кой ги изцели? Святия Дух. Святия Дух. И сега ние виждаме, че в църквата също има хора, които са от лявата страна на кръста и други са от дясната страна на кръста. Хора, които от сърце вярват и хора, които са фалшиви и не вярват. Хора, които са предатели, доносници, които беше църквата, беше пълна. Нали, аз сънувах сън на времето, че влизал на Бачо Киров и на вратата стои баща ми и ми казва, а от вратата до авона е слама, слама. И той ми каза, дигни сламата да видиш какво има отдолу. И аз дигам сламата и гледам дъски, на които са набити пирони нагоре. И той ми каза, не тръгвай към авона, ще пострадаш. Не тръгвай към авона, ще пострадаш. И после ми каза, вътре е пълно с предатели. Това съм чул, това ви казвам. Вътре е пълно с предатели. От коя страна са тия предатели? От страната на разумния или на неразумния? Те са от страната на неразумния. На неразумния. И като си заминат, тогава ще видят дали той е наистина Господ и дали е цар. Дали наистина е цар. А сега, колко малко иска Господ да постъпим като разумния разбойник. Спомни си за мене, Господ. Спомни си за мене, като дойдеш в небесното царство. Помилвай ме. И когато тия предатели си отидат, тогава виждат там какво става. Тогава ще видят какво става. Един такъв предател, председател на 50-тия съюз, който го величават и днеска много, когато той почина, ние отидахме с сестра ми на църква и той ни попита, а, брат Петре, ти коя е тази жена, викам, това е сестра ми. Така ли? А, много хубаво. А къде работите вие? Ми викам, аз работя в 6-те, търния тя в радиосоп. А, браво, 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 браво. И след няколко дена, браво, браво, сестра ми извъркна от радиото, а мен пуснали, партийното бюро пуснали до Стопанския съвет предложение да бъда уволнен по непригодност. Не, уволника по непригодност. Обаче ми беше приятел председател на профкомитета. Той е бил в моята бригада, аз съм бил бригадир в Токио. Райчо Каракът, Василите. Чакай да ви, познавате ли го този човек, как ще го уволнявам? Защо ще го уволнявам? Защото е християнин. Бе, какво като е християнин, бе? Може и мохамеданин да е. Защо ще го уволнявате, че бил християнин? Може да е мохамеданин. И след няколко дин пристига там в работата с Владимиро, полковник Владимиро. Двама пристигат и казват, Петре, абе вика, има предложение на Стопанския съвет да те уволним, че си бил християнин. Ти християнин си. Това е Райчо, християнин съм. Ако искате, викам с Владимиров тук да ме обесите на гредите, на гредите, аз няма да се откажа, аз съм... А, бе, вика, кой ще те беси, вика, бе? Няма да те беси, мама. Не знаем, че си бил християнин. Еми, християнин съм. А дали не знаят? И какви са тия хора? Какво представляват? Ами хората от лявата страна на Исус. От лявата страна на Исус. И много от тях, понеже започнах да ви говоря за това председател,
Сестра ми е уволника, мене подгониха, намалиха ме от 8 разряд на 2 разряд, търсиха начин да ме уволнат, както и да е, но Господ ме защити по друг начин и този човек, може би след една година, внезапно почина. И аз съм уволнен, че дойде един майор, офицер, до вратата, аз си лежа и той ми каза. Той пишеше дописки срещу вас, натежаха на везните, осъден е. Той пишеше допис срещу вас. И аз казвам, но той писал дописки до вестниците. Сега, когато отвориха досиетата, доносите са ги наричали допис. Нема донос, имало е допис. А Святия Дух знае, че са писали. И той, и като почина, нали, една сестра го сънува, Мара Дима, и го пита, как е там? А той говори, никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Никога не съм очаквал. А брат Иван от Герман го е сънувал, че го водят няколко дяволи и той му казва, моля ти се, на никого не казвай, че не съм спасен. На никого. Разбирате ли, цял живот на Авона проповядва. И защо? Защото е писал, то не е само аз се молих, да не го казвам, Господи, това, което е писал срещу мен и сестра ми, ние му прощаваме, моля ти се тия дописки да не натежават. Обаче за другите хора не мога да отговарям. Нали, какво трябваше да стане? Такива хора, какво трябва да стане, за да бъдат спасени? Трябва да стане, да застане пред Авона и да каже, брата и сестри, аз съм ви предавал, аз съм давал сведения за вас. И тогава ние се сърдиме на Димчо, че е много такъв напорист. Обаче той го нападна и му каза, признай, че си информирал хората и Господ ще те изцери. Признай, че си давал сведения, признай, че те изцери. И той му донаса в записвачката, когато ме е канил от тех на гости и им казал на Димчо, е тази записвачка, каза Петър Велев, избуна, лепа е отдолу под масата, каза го и всичко се записва. И това се дава от държавна сила. И Петър, след като изповеда това нещо, молихме за него и той отдърва. Рак и чест. Петър е здрав. Петър е здрав. Това е пътя. Изповед. Нема да мине пред Бога с хитрости. Ти, Господи, си много милостив. Ама Святия Дух каза, изповедайте греховете си един на друг, за да се изцерите. Защото има и други хора, за които се разболяха, нали те беха говорили против мен, че съм маняк, че съм мошеник, че съм шарлатани, че обирам хората, нали, ужи и лекувам и така нататък. И аз се молих, Господи, моля ти се, прости им, те не знаят какво правят. Това, което Исус говори, нали, за тия дето го разправя. Прости! Но сънувах сън, че слезнаха от небето едни ангели и каза, ела при освободителя на робите. И аз отивам при освободителя на робите и освободителя на робите ми каза, ти им прости, но аз няма да им проста. Защото те знаят какво говорят и какво правят. Тия две жени се разболяха от рак. Цяла България, всички 50-ни църкви се молиха за тях. В Швеция се молиха, в Америка, не знам къде. И си завинам. Няма да им простим. Щеше ли да им простим, ако те бяха застанали там и да кажа, говорихме глупости, това не е верно. Тия хора, Куличев и Петър Велев са християни, молят се за болните. Защо го казахте? Нарочно. Ето резултат. Но това не е най-важното, че те са отишли. Всички ще се завинат. Къде са се събудили? Къде са се събудили?
Обаче за нас трябва да го знаем. Не може да даваме информация. Ставаме ли предатели, трябва да отидем и да кажем: предадохте, брате. Аз имах сън, че той ме предава в партията. Викам, ти носиш и ме предаваш в партията. А той се върти около мен и иска да станаме приятели. Брат Петър, брат Петър, и така, айде да отидем тук в градинката, да идем за кафене. Върти се около мен и носи. Предаваш ме в партията. И той каза: вярно е. Приехаме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение да стана приятел с Петър Велев и да докладна партията какво говори, къде ходи, какво говори. И здрав и, се, и сега, дойде на Булина Ливада, викаме, ма това съм го писал и церени чрез вяра Бога. И в мирния договор държи той, аз си съм той, ти си. Другите измреха, защото излъгаха. Казваш се истината, никой нито го мраза, нито ще му се сърда, нито казва, истината и живееш. Това е истината. Така и ние. Казваме истината, на Исус и живееме. Лъжеме и умираме. Това е. Приемаме го, че е наш Господ, приемаме, че е цар на царете и Господ на господарите. И той е цар на царете, ни помилва. Добре, ще се молиме. Вървиме вече 8:30. Добре. Ще се молиме за тия хора. Ще се молиме за тия хора. И молете се Господ да ни опази. Да ни опази. Отричайте се от наследственото обремененост на, на децата си. На, бащите си. Обаче имайте преди, че има обратен удар. Спомнете си за синовете на Арон, за синовете на Или. Синовете на Или. Той, ти защо не ги узаптяваш? Защо не ти знаеш, че те бършат тия безобразие? Така че родителите също са виновни. Спомних си аз за тази Андре. Нали, казах ли събота за Андрея, че сега си чета там, съм си записал, че нейните родители са ловени с примки, гълъци и гугутки и те са се задушавали, а тя е била дете. И е виждал как тия се задушават гълъци. И като се разболява от тях на белия дроб, започва да се задушава точно както гълъци. И вика, това нещо ми е постоянно пред очите. Виждам гълъбите от дете как се задушава. И аз си казах, изговори сега тия думи, обичам моите родители, но се отричам от греховете. Тя го изговори, отричам се от греховете на родителите. Беше с две такива търбички тук и една бутилка с пистола. Помирният договор, отрекахме се помирният договор, ето ти един мирен договор, дамчето да ти ги превежда и помолихме се с Пламен и си отидох. И след три дни тази жена, която умираше, я виждам на първия ред в църква. Аз съм на вола, виждам. Какво стана? Веднага развитието на болестта спря. Сега оздравявам. Минаха 18 години, аз се обаждам. Андре, жива е, жива и здрава е, ходи редовно в църква. Отричам се, това е, отричам се от греховете на баща ми и майка ми. Почитам ги, обичам ги, но ако кажеш, одобрявам ги, Езекиил казва, ще, ако кажеш, одобрявам делата на баща ми, се плащаш за до четвърто поколение. Ако виждаш и не ги повтаряш, и не ги одобряваш, няма да отговаряш. Добре, да се изправим и да се молим. Имаме съседи, които много... Да, бе, нали миналия път се молим? На времето Лазар се оплакваше, че неговите съседи пускат музика, гърма, там не могат да спасат. Ама викам, моли се за тях.
И той вика, отидаш до вратата им на нож. Сатана, в името на Господ Исус Христос да се махаш от този дом. Да. Махай се от този дом. И след два дена и гледам, изнасят се и натовариха и се чили. Те хора се махат. Тия току-що се нанесаха. Какви години са да махат? Не, кажи, Сатана, махай се от този дом да се окропа. В нашия квартал има йога студио и непрекъснато се мола и се си седи. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че търпя за мен и за моите брати и сестри на Голгота на кръста. Господи, ние се присъединяваме към разумния престъпник и казваме, спомни си за нас, Господи, когато дойдеш в Твоето царство. Спомни си за това малко наше събрание и те молиме на Твоята сватбена вечера, нито един от нас да не липсва, но всички да бъдем там. Аз вярвам, че Ти ни познаваш по-отделно, всеки един от нас, защото си вездесъщ. И те молиме да ни помогнеш да устоим до край. Ние те молиме и за Поли, и за Димитър, които си отидаха. Молиме Ти и за други, които не са дошли. Господи, защото в тая буря и в този дъжд, може би някои са тръгнали и са били намокрени и са се върнали назад. Но там, където са, там ги посети и ги благослови и ги помилвай. Молиме те за сестра Ели и брат Антонио и за малкия Теодор. Дай им съвършено здраве и помогни им и освободи ги от тия дразнители, Господи, които не им дават покой нощно време да спат. Ние те молиме тези хора да ги промениш. И ако това е дявол, който се е настанил там, за да тероризира твоите деца, ние те молиме да бъде свързан и свърлен от този дом. Този дом, там тия човеци да замлъкнат в името на Исус. Молиме те за съвършено изцеление на сестра Елия, за съвършено изцеление на брат Антонио. Молиме те, Господи, за брат Ради, сестра Иванка от Гърция. Ние ти благодариме за това, че Ради ми пише, че когато ние се молиме на други ден, майка му е по-добре, но ние те молиме да бъде съвършено добре. Да й даде сили да изповяда греховете си, които тя е извършила. От малко дете, каквото е лъгала крала, каквото и да е вършил, да го изповяда, за да бъде освободена и царена и спасена. Господи, аз от сърце те моля това, което брат Ради изповяда в това писмо, покри го с Твоята кръв и моля те и цели го съвършено и очисти го от всяко демонично присъствие и атака върху майка му. Молиме те за тази Пенка, за която той счита, че тя е порядъчен човек, добра душа, но много страда в Гърция. Ние те молиме да я защитиш, да я опазиш, да я помогнеш, да я изцелиш, да й дадеш съвършено здраве. Милост за Елена Янева от Ямбол. Господи, тази жена има тумор на бъбречната жлеза 6 см. Аз знам, че ти можеш да изгориш този тумор и да го унищожиш. Ние те молиме тази жена да й дадеш спасително покаяние, да изповяда греховете си и да извика като разбойника на кръста, спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в царството си. Спомни си за Твоята дъщеря Елена и цари във ръците й. Молиме те, унищожи душе святи и сгори това бъбрече, на това раково образование 6 см над бъбречите, изгори го и го унищожи и тази жена да бъде освободена. Промисли за развързване и освобождаване на синовете и Господи, ние те молиме за този човек Александър, привлечи го към себе си. Той е болен от рак и ние знаем, че не могат да му помогнат лекарите. За съжаление, медицината е ограничена в това заболяване, защото аз знам от опит, от знанието, което ти си ми дал, че рака е демон.
И той не се плаше нито от лекарства, нито от билки, нито от каквото и да е. И затова този демон на рака трябва да бъде пропаден. Но за да бъде пропаден, той човек трябва да повярва, че ти си Божия син. Да повярва и да изповяда греховете си, да извика като разбойника на кръста. Спомни си за мене, Господи, когато дойде в царството ти и ти си готов да му помогнеш, да го изцериш. Не му позволявай на лукавия да го подвежда и да постъпи като неразумния престъпник. Господи, не му позволявай да не би, като изговори хули против теб, не само да не бъде изцерен, но и да погуби душата си. Моля те да го привлечеш към себе си, души святи, и да му помогнеш. Слава да бъде на името ти. Молиме те сега, мини, от човек на човек. Молиме те за сестра Йоанна, за нейните проблеми. Молиме те, ти си мощен и силен да промениш обстоятелствата, да промениш сърцата на човеци, защото за тебе е писан, че ти променяш сърца и вътрешност. Молиме те, Господи, за Панчо да го помилваш, да го благословиш, да го пазиш, за брат Тодор. Молиме те за сестра Цецка, за пълно божествено изцерение. Молиме те за Бойка, и цери бъбреците, и цери и промисли и за работа. Молиме те за Емилия и за Лора, помилвай ги, благослови ги, пази ги, ръководи ги. Господи, бъди с нас. Молиме те за сестра Ганка, дай съвършено здраве и съвършено изцерение на духа, душата и тялото й. Всяка болка да напусне ръцете й, да напусне тялото й. И цери ставите и костите й. Благослови Димитър, благослови и освободи го. Благослови Божидар, Господи, слава Тебе. Молиме Те, бъди с нас и с брат Ясен и с неговия дом. Ръководи ни, пази ни, моля Те и за моята сестра и за Тодор, който е далеч от тук в Африка, там, Господи. Помогни му да се свести, да се опомни и да се узакони с това момиче, за да не живее в грах, ако живее в грах. Моля те, Господи, за всички наши роднини, братя, сестри, приятели, бъди с нас и ръководи ни, бъди с нашите домове, пази домовете ни. Молиме те, Господи, за брат Георги в Финландия, той е сега в България. Бъди с него, помагай му. Молиме те за всички наши братя, българи, пръснати по лицето на целия свят, може би са няколко милиона българи. Пази ги и помагай им, Господи. Бъди с тях и води ги към спасително покаяние. Благослови и страната ни, благодариме ти и за дъжда, благодариме ти за всичко, за слънцето, за водата, за храната, за облеклото. Вразуми и нашите управници да се опомнят, нашите професори да се опомнят, да разберат, че на децата не им трябва Хари Потър, а им трябва Исус, им трябва вероучения, за да бъдат те носители на християнските добродетели, а не магиоснически простоти. Молиме те, Господи, да благословиш пастирите, свещениците, да ги пазиш, защото чуваме, че много свещеници един след друг си заминават. Не знаеме дали това е поради Твоята воля или това е някакво умишлено преследване на свещениците, да не започне преследване на християните в България. И затова те молиме да ни дадеш мъдрост, разбиране, знание, да ни пазиш, да не би да станеме причина някой от нашите братя и сестри да бъдат преследвани, предавани и подлагани на гонение, както някога апостол бившия Савел предаваше християните. И сега ме питаха вчера, защо апостол Павел е страдал. Ами ще страда, защото страдаха християните, които той ги е предавал, и трябваше да пострада. Исус каза, той има много да пострада заради мене. И затова ние те молиме, такива християни, които са извършвали такива дела срещу християните,
Молете да им даде спасително покаяние, да се свестат, да се опомнят и да не питат защо страдам, когато е предавал братята и сестрите на Исус. Да се покая, да извика, за да спре да страда. Молиме Те, Господи, за всички ония, които са в окаяно състояние, за Таня, която е ударена или паднала. Молиме Те, Господи, за Атанаска да я привдигнеш. Молиме Те за Фикия и за нейния съпруг Симеон, който е претърпял, не знам, 5 инсулта ли, не знам, но е добре сега, но пак е пострадал сега с подагра. Моля Те, откри причината за тая подагра и възстанови здравето и силите му. Молиме Те за брат Димитър Количев, Господи, ето той изпрати брат си, но укрепи здравето му, независимо от това, че е над 90 години. За Тебе няма стар, няма млад. Ти изцеляваш и деца, и възрастни. Укрепи здравето му. Благослови всички Твои искрени служители, свещеници, митрополити, монаси, пастири, дякони, Господи, благослави и пази Твоя народ. Сега всички ние заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, единосъщен със Слава, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човек свет и заради нашето спасение слезе на небесата и се въплатил в друг свет и евангелие и стана човек и вераснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Дух Свети Господа животящия който доса изхожда комуто се поклоняваме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Петре, айде да ми водиш. Айде, на всеко събрание да се молиме с отричане. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят,
умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Аз почитам моите родители. Аз почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. И те моля да им простиш греховете. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че като увисна на дървото на кръста, че като увисна на дървото на кръста, взема греховете на целия свят върху себе си. Взема греховете на целия свят върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничество, магиосничество, заклевания, заклевания и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. И в моя народ. И в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с него. И не желая да имам нищо общо с него. Нито той да има нещо в мен. Нито той да има нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален освободител. За мой личен универсален освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. И цери тялото ми. И цери тялото ми. От всяка немощ. От всяка немощ. И от всяка болест. И от всяка болест. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Това за?
Господи, издигам тази дрека в името на Отца, Сина и Светия Дух да бъде осветена. И когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болесни, зли, нечисти духове и да отидат там, където Ти си им определил място и да не се връщат и да не обреждат други души. Моля Те, Господи, моля Те, Души Святи, тази осветена дреха придружава я и извърши чудо на изцеление. Аз съм свидетел, Господи, на сестра Пенка я изцели с такава дреха. Сестра Невена, която страдаше от Паркинсон, помолихме се на една дреха и Ти изцели. Молиме Те за Йордан, си спомням, помолихме се на една дреха, Ти го изцели от рак. Изцели сестра Елия, изцели я, Господи, и подействай чрез силата и присъствайте огъня на Святия Дух. Амин. Амин. Давай, брат Христо. Само едно видение. Когато спомена отравници и професори там, че да, Хари Потър рекламират и предлагат, така по-скоро ми се припомни този стих. Слепец, ако води слепец, двамата се падат в яма. Какво? Слепец, ако води слепец, води двамата в яма. И двамата ще падат в яма. Е, така е. За Елия, Антонио и Теди, непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайна, ще го раздаде наяве. За сестра с рак на бъбречната жлеза, не знам, вярва ли, изповед по Библия много, ако може да направи, както и този брат, който е с рак. Доколко вярва, не знам. Не, брат, още. Противно мое, е друго робот. Добре, ако... Това е единственото. Забелязвам, че ето сега там, където бях, бяхме с една българка. И доста неща и говорих, тя явно не е така навътре в вярата, но вчера накрая дадах договора, викам, прочети го. Мисля, че ще ти помогне за много неща, така че човек не знае в кой момент ще се обърне и ще приеме нещата. Относно тези непрекъснати, ето както ви се тропа и всякакви такива неща се случват нередни, трябва да търпим, да бъдем кротки и смирени, това го забелязах, защото неща ще се случват всякакви нередни, лоши и какво ли не, но трябва да претърпиме. И на мене ми се случиха там някои неща, обаче Бог извърши чудо. Първото чудо, което извърши, е, че имаше в една мюсюлманска държава, която нямаше в това населено место, нито една християнска църква. Обаче имаше руски християнски канал, разкошен канал от Санкт-Петербург. Вече 20 години работи този канал. Непрекъснато проповеди, предавания, поучения за Бога и то много сериозни. Аз се слушах, дори имаше проповеди на Дерек Принс. Всякакви такива поучителни неща, които просто ме дигнаха. Аз не бях говорил от години на език, не говоря на език, ден, защото няма тълкователи. Но всеки ден започнах да говоря на език и виждам как Святия Дух идва като гълъб. И каца, и аз говоря и не мога да спра. И ми се щеше да има до мене тълковател, да ми тълкува какво става, но нямаше, за съжаление. Но факт е, Бог прави чудесни неща. Чувствах се, че все едно лето, като се молех за бежанците си, там има над 3 милиона бежанци, такава благодат ме използваше, не мога да ги опиша. Те споменаха, че от Афганистан са 2 милиона, от Ирак, от Сирия са 6 милиона, от Венесуела са 2 милиона и 70 милиона бежанци има в цял свят. Така че трябва да се молим. За нуждите на Божия народ, за болести и други. Четете си молитвените псалми 26, 27, 22, 12, 91, 146 и други.
когато ставаше въпрос за гоненията на свещеници и други, ако не страдате, не сте мои ученици. Мене гониха и вас ще гоните. И за дрехата, за твоята дреха да бъде според вярата. Ради и майка му, да. Виждам Ради и я качил майка се на една такава количка, нали, строителна, да. И тя така седи вътре и той я бута. Не му е лесно да има. Докато помна за Йоанна, се моли там, нали, проблеми е в работа, да. На фото, тъмнина и в един момент тавана се проби, брат Петри, един кръгъл отвор стана, нали, падна, каквото трябваше да паде, един кръгъл отвор и отгоре е светлина. Да, отгоре. Ще има проби. Може да има проби. За тая жена, дето е болна тук на бъбречната жлеза, е, как се казва, забри. Първо виждам една змия. И след това една порта, врата, но като в тъмно, в сумрак. Една порта, железна такава, нали, решетъчна порта. И някой с един ключ, ама ключа беше светъл, в смисъл такъв, за да го видя. Или като хром, нали, такъв. И някой се опитва да оцели ключалката, обаче не може. И след да оцели ключа, не може да оцели ключа. Може би тя да отговорява нещо, иначе. Не знаем ли как вярва, какво вярва, ама ще казва се в светенка, ама нещо. Не може да оцели истината, Евангелието, може би вярва по своя слово форма. Аз си вярвам по своя. Аз си знам. И това е брат Петър, който се спомнира. Като ми каже, повярвайте, да прочетете. Брат Петре, сети си за Александър, който тук. Виждам едно малко детенце, облечен в спортния екип, като на футболист. Малък футболист и с една топка. Надяваме се, че той е топката и ще бъде вкаран в игрището. Само да кажа, че в събота, като се молихме за него, той след химиотерапията е получил инсулт, но е било микро, много без почти. Аз мисля, че това е защото църквата се моли в събота. Да, добре. Вечерта му е станало зле, но е преминало и да се молим в личните молитви, защото се влушава много бързо. Просто Бог да му даде шанс. Да се обърне към Бога. Да, да се изправим. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус на това място, в град София, в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Помоли срещу.